че да, аз съм дърпадите ми, днес си играем в Dude Night. Сега ще ви кажа какво променя съм си направил, като ще ви първо ще започна от тук, пишете. Не съм направил пред няколко промени, само ето ще направих течка в полшанки и един чест рум. Това е само къщата отвътре. Там е чест рума. Така. Да. Сега и тук просто ще видя. Тук отвънка ми, това ми е Sugar King фермата. Тя е голяма. И това ми е Netherward фермичката. Това ми е тази ферма, която правих в първият епизод. Като вече е довършен с стъпана. И това не знам защо така се получи. Ще позирам за малко. И така хора, отново съм тук. Да. И тук си бях посел някакви такива от тъмното дърво сапинги, защото трябват. Аз много ми хареса тъмното дърво и затова от него сапинги съм си поставил. И така, сега почнах да правя един ресторант с Ники Блак, с Mage 3683 и сега мисля да ви покажа, ще върна когато се върна с тях и то след малко. Да. И върнахме се и сега ще ви покажа за какво бяха спаунера и рибите. Също за ето това. Да, и това ни е ресторанта. Да, това ни е ресторанта. Така отвънка. Така, отвънка, тук е дворчето. Това. И тук вижте какво пише. Ресторант Павлов Прасенци. Так бе да... Знаеш колко хора има пред къщата ти? Голяма работа. Ами тя защото е много яка за това. Да. И ето, това е... климчето. Някаква иранка има. Тъй, ето това е предния двор. Сега, ето как се казва, Dark Vader го измисля това. Павлов Прасенци. Да. Ти помогна. И ето го вътре. Така, тук пак има маси. Вътре. Тук има маси, защото някой път нали вали. Тук хората... Да. Така, ето това е. И сега ще ви покажа кухнята, която просто нямахме място. Толкова много често е и толкова много храна. Много често взехме наистина. Така, първия, ето го, празен е този. Така, имаме супи. Тук има някакви работи. Тук, супи. Вижте колко много И риба, тук, паржоли. храна. Това е много. Паржоли. Пак паржоли. Паржоли. И тук още някакви неща. Някакви работи, хляб, няма такива. Така. Много празни. Тук има суп малко. Ще се И видим от тук. това има супи. Така. Дай да покажем Ето виждате колко храна имаме. И сега ще покажа менюто. първо ти. Ако искаш, паузирай да ни гледат хората или не. Да, аз ще паузирам като Ники Блак показва менюто. И после като свърши аз ще пусна да... Да, така ето го. И така хора, и това е менюто. Така, можете, ако сте в сървъра, можете да дойдете в нашия ресторант, ефтино е. И да, Покажа го цялото. каза го цялото. И да, и това е менюто. То не е много така голямо, обаче 3 страници. Аз го правих. Да, Ники Блак го прави. То тук седи, и го. Специален чест за него. Да. Да и пак повтаряме, ако сте в сървъра, можете да дойдете и разбира се от нашия ресторант да си купите нещо. Ефтино е. Не е много скъпо. Да, така чака тя започна сега. И така върнахме се, Dark Vader показа там менюто и ако сте в сървъра, можете да дойдете да се купите от нас разни неща, ако искате, разбира се. И IP-то ще е в описанието. Канала на Dark Vader също ще е в И на описанието. Ники Блак също канала ще е в описанието. Тук ще обех мъфин. Да. Така, и мисля това да е от клипа. Няма какво повече да показваме. Това беше сървъра и рестарта. Виждате какво бяхме си направили. Това цялото днеска го правихме, разбира се. Всъщност, и това първото тук го направих вчера. Да. Другите работи ги правихме днеска. Както и да е това. Или пак... Добре.
Ами, ако искате, идвайте. IP в описанието, както казах. Естествено. И мисля това да е от мен. И чао. Да се похваля и то лък ми се падна от... не ето. Абе, имаше един лък, където много силен такъв хванах го с двоичката, някакъв пънч 4, Power 3, някакви такива. Ама гадното е, че няма флам. Нищо. И да, това беше от мен. И ако искате да станете джедай, се абонирайте, харесайте, споделяйте, Джедай. и Нека.